Здравейте, аз съм Шаро Хекс и както виждате днес играем GTA 5 синглплеер и днес ще разгледаме флаш мода. Реално това не е само един мод, ами два. Понеже има аддон, който добавя само супер силите на флаш, но той отново няма костюм, затова аз се постарах да намеря костюм. Отнеми около един час да го направя, понеже тъпия мод нещо не искаше да тръгне и да. За тази работа, за това как може да използвате този мод 5 селектора или по-скоро аддон 5 за дет се казва, ще направя специално ревю може би следващия път за това как да си го инсталирате, а сега аз ще умра. Добре, хубаво, обикаме. Няма що, пълен фейл. Та, ще направя специално туториал, че как да го използвате, понеже е много объркано и аз докато схвана, по-скоро не докато схвана, докато намеря определените директори, малко се обърках и оплесках нещата хиляда пъти. Така че сега да започнем с разглеждането на мода. Първо, да включим нашия костюм. Ето така, ето го и него, свалил съм ето този. След което включваме нашите умения. Не знам защо, но това не са точно уменията на флаш. А сега телефона ми угасна и не мога да гледам за кейбайндовете, понеже те са няколко. Така, започваме с първият, който грабва определени хора, а именно който иде, няма значение, само хора обаче грабва, който е тъпо. Ако искате след това да го хвърлите, трябва да натиснете K. Ето така, чайца, да се прицелим някъде. Да го качим горе. Всъщност той хвърля само напред явно. Вау, добре. И това не са се постарали да оправят. Ела тук, опа, обърках копчето, нищо. С R се грабва, ако някой не знае. То там си пише, има си такова, keybinding на всичките команди. Бум! Той пич почти отвори вратата. Другото нещо, което може да си активирате докато сте с този мод е... забравих името на този мод, дето в момента го включих. Но... реално може да преминавате през определени обекти. През дървени неща забелязах, че не може да се минава. Виждате, през металните минавам без проблем. Ето. Минавам и през хора минавам. Но през дървени, чайте сега да намерим нещо да... ето стълб. Така, да ви демонстрирам. Например, пейката, тя не знам, не е дърво, но през нея може да се минава, през хората, но дървото, бум. Просто през дърво не може да се минава, не знам защо. Така. Другото, което вие може да удряте и също така те вас могат да удрят, през коли също можете да минавате, което е яко. Е така влизам, а не мога да го ударя. Фак. Но това е яко, понеже така не мога да ви газят. Сега да ви покажа и друга яка опция. Така, да речем качваме се в тази кола. Чай да го изключа. Не! Не искам! Оф, чакайте. Да взема друга. Така, ела тук. Защо бъгва? Добре. Той мод малко ми бъгва тичането. Вместо да ме прави по-бърз, ме прави по-бавен. Карате си, карате си, карате си. По едно време искате да слезете от колата, цъкате G и моментално слизате от колата, което е яко. Така. Бум. Сега, трябва да намеря група хора. Ето тези двамата, например. Когато цъкнете H, топа избяга. Стой. Правите някакви торнадота или нещо подобно с ръцете и сега ще ви покажа, то си имаше точно име. Така мога да помитате. Гадното е, че не може да ходите докато го използвате, реално трябва да сте спрели и мога да ги путате така. Не знам защо не е направено това да бута и коли, ще жде много яко. Бяга от къде. Ето така. Чакай са, питаме. Не може кола. Но пък ме кеви как прави с ръцете. Реално той маха и се вижда малко дим. Ужас. Чай сега да бутам тази жена. Ела така, ела така. Политай. Я така как ти седиш и полети са. Това беше яко. Така. Еми. Мисля, че това бяха всичките умения, които нашият приятел може да ни покаже. Очаквах да има повече неща, но не знам защо нямаше. Това е най-новият аддон, който намерих в GTA 5 mods сайта. Чай сега да го хвърля това пътя. Пум! Е!
Добре, когато искам да хвърчиш, не хвърчиш, когато трябва да не хвърчиш, хвърчиш. Стой са, ева. Май го казах грешно, не знам, се тая. Така. Прицелвам се. Аз гледам натам, то хвърля натам. Найс. Много яко. Направо. Не знам. Но мода мисля, че си заслужава, ако го играете без съответно текстурата, понеже текстурата отнее повечето време, а мода просто го поставяте в скрипт модовете и вече ви работи. Няма да изпитате затруднения с инсталирането на него. Така, искам да ми напишете долу в коментарите на кой супергерой искате да направя ревю. Понеже не знам дали съм ви показал Батман, Хълк, мисля, че съм ви го показвал, Ексмена съм ви го показвал, не също с един друг ви показах, ама той е върколака. Значи Ексмен май не съм ви го показал. Капитан Америка, той багясва мода, иначе на него тръгнах да му правя ревю, но много е бъгав и за нищо не става. Поне може би не съм попадал на правилния. Просто напишете долу в коментарите някакъв любим ваш супергерой. Аз ще се поинтересувам дали го има като мод. И следващия път, след като направя туториалчето как да си инсталирате каквито и да било текстури, ще направим ревю на избран от вас мод. Естествено, направо ще копирам коментара, за да покажа от кой човек съм го видял. И така тъкно, вие ще бъдете по-хайпнати, за да напишете нещо в коментарите долу. Та това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви е харесало, ако така мода го харесате. Освен това, не забравяйте да напишете долу в коментарите какъв мод искате да ревюирам и да се абонирате за моят канал, ако сте нов. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И боричи гляхте, бай бай!